Пламен, заповядай на сцената. Темата, за която ще говориш, е социална инженерия и не знам дали сте влизали на неговия сайт, но той има статия, в която обяснява каква е разликата между социална инженерия и социално инженерство, както аз му казвам и като цяло почти всички, но може би твоят термин е по-правилен. След малко ще разбера. Сега ще го разкажеш. Заповядай и сцената е твоя. Благодаря ти. Първо, радвам се, че съм сред вас. Виждам доста познати лица и още от сега искам да ви помоля на тези, които не им е интересно, или на терасата, или на бюфета, или някъде други. Благодаря ви. Благодаря и на колегите, които ми послаха много сериозно тази вечер килимчето. Аз се изразявам малко по-народно. Няма да чуете от мене чак такава сложна терминология. И ще гледам да направим една забавна, не толкова лекция, а просто да ви запозная с нещо, което точно за това благодарих на колегите, защото за сетен път се убедих, аз го знам от много време, че технологиите вече са на такова ниво, че наистина много трудно може да се осъществи атака само благодарение на тях. Нали така, господин Турев? Така, да продължим нататък. Чухте социална инженерия, преди малко някой спомена Кевин Митник. Чували ли сте го този човек? Имаше едни фантастични филми, хакер и така нататък. Абе, станеше ли бела на времето, все беше виновен хакер. Голяма част от тия хакери бяха сисадмини на времето, защото имаха много дупки при администрирането. Не, че днес няма, но работи. Така, мене кажи, че ме представиха, но наобщо казано аз бях хакер. Лош хакер, много лош хакер. Всъщност бях добър хакер, много добър в това, което правих. Правихме глупости, обикновено правихме глупости тогава. Но именно това нещо, че бях out of the box и че бях и от едната и от другата страна, ме прави един доста приличен, защото някой, ако ви каже, че е добър в нещо, което или че е възможно изобщо този човек просто не му се доверяете по никакъв начин. Така, казах ви, че темата ще е много интересна и забавна. Чували ли сте за най-древната професия? Айде, момчета! Не е тази! Не, моля ви се! Моля ви се, не е тази, определено. А коя е? Айде, ще има бонус, даже ще има 2 подаръка, наистина много ценни подаръци в края на лекция, презентация на моята изява. На моята изява тук. Каква? Каква е? Не ви. Крадец? Защо сега така, бе, хора? Социалната инженерия е много преди тази, за която всички мъже си помислиха. Много. И сега ще ви обясня защо. Определено ще е забавно и интересно. Така, започваме от най-древни времена. Когато хората са ходили на лов за бизони, сещате се за кои времена говориме, къде ми е поинтера, и тогава, буквално във връзка с оцеляването, са започнали едни доста така сериозни манипулации. Най-силният обикновено какъв е бил в племето? Какъв е бил? Да, бе, той е бил ловец, ама в самото племе, в йерархията на племето, вожд, точно така. Обаче, кой реално управлявал племето? Кой? Жената на вожд. Тя управлява самия вожд и някои други негови направления. Но шаман, точно така, шамана. Човека, който е бил най-добрият манипулатор. Той управлява. Древните цивилизации, социалната инженерия вече става наистина един доста по-сериозен инструмент, който наистина мога да говоря не с чувствове, с дния тази тема, за това ще гледам максимално бързо избито, защото вече прескачаме времето. Но в Гърция и Древен Рим, може би се сещате, че едни от най-големите манипулатори са били на философи, да, точно така. Били са в Сената тези хора и какво са правили? Използвали са така нареченото изкуство риторика. Тоест, може ли са не само да говорят, а така да говорят, че да убедят масите
и тези хора, които са целели в крайна сметка, да следват това, което те са имали като интереси. Всичко естествено е правено с една цел. Да се подпомогне политиката, т.е. това, което в момента е изгодно на властите. Стигаме до средновековието. Тук имаме един въпрос с много повишена трудност. 325 година. Какво става? Аз ще ви кажа, че става най-голямата световна манипулация. Да, тук имаме вече много сериозни попадения. Тогава просто ни пренаписват Библията, хора. Тогава правят Никейския събор и от тогава нещата тръгват по начин, който е угоден най на това тук отзад, дето пали и тия работи. Започват религиозни войни, влиза Светата инквизиция и който не е угоден, т.е. да го убедиме, че нещата вече отиват драстично, по-сериозни. Т.е. психологическото въздействие е било на едно много сериозно ниво. Така не става ли? Има много бой. В следващия момент влизаме все и по в модерната епоха. Има ли някой представа кой е този господин Сър Френсис, т.е. не господин, Сър Френсис Уолсингън? Знае ли някой кой е той? Няма да ви карам да ползвате Google. На кого? Не. Бил е буквално първият професионален шпионин, който същевременно е завеждал Министерството на шпионажа. Некъде да е в викторианска Великобритания. Представете ли си за какви интриги, за какви компромати, какви неща е става въпрос. Докато стигнем вече до Студената война, когато света е разделен на два лагера, а още по-преди това сещате ли се как са вербувани по време на Втората световна война агенти, които са не само на една държава, ами има и двойни, и тройни, и не знам какви си агенти. Тоест по какъв начин се е стигало до това нещо, тези хора да предадат собствената си родина, близките си хора и да са с ясното убеждение, че им помагат. Представяте ли си до каква степен става въпрос? И целта на социалната инженерия не е изобщо свързана с техническата част. Няма. Практически, преди малко чух, че практически технически уязвимости, те са сведени до минимум. Именно тук се намесва социалната инженерия, като нейната цел е естествено манипулиране, измама и достъп до някакъв вид ресурс. И най-лошото е, че се използват точно психологически техники, за да... Кой няма слабости? Кой не изпитва емоции, страхове? Преди малко стана въпрос за доверие. Разбрах, че доверието вече е сведено до минимум и това е много добре. Особено в интернет. И всичко, което тя прави, е да има съответната полза. Той е социален инженер. Емоции. Кой не изпитва? Ако сега това нещо ви харесва, примерно, което представям пред вас, емоцията ще е окей. Ако не ви харесва как се държи и какво ви говоря, че ви губа времето, няма да свържи болно, не. Благодарение на неща, които са съвсем естествени за всеки един от нас, използвани от злоумишлениците, ние може да направим неща, които да ги вземем под формата на бързи, необмислени, импулсивни решения. А те в киберсигурността определено са много страшни. Именно, даже има примери, няма да се спирам на тях, за да може да преминем по-бързо към останалите. Но социалната инженерия манипулира възможно най-ниското нещо на човек, т.е. първичното. Това, което е буквално в съзнанието и подсъзнанието. Слабости. Говорихме за слабости. Ние мъжете, първата ни слабост, ако наистина сме мъже, нашата първа слабост са жени. Мога да ви кажа такива неща, да ви разказвам за изпълнителни директори, за собственици на компании, за мултимилиардери, които толкова добре са били проучвани и така са били направени,
че дори хора с по няколко деца и с фантастични семейства и компанията рухва семейството, да не говорим за него. Та, има ли неосведоменост? Това, за което някой беше, преди малко някой от колегите говореше. Ако не търсиме, не се опитваме да научим нещо и да го разберем, ние може да попаднем изключително лесно под формата на манипулация и съответно потенциални заплахи, за да предоставим на злоумишленика това, от което той има нужда. Кой не го е страх? Кой не е изпитвал някога страх? Ако има такъв, нека дигне ръка. Аз съм сигурен, че няма една ръка да се дигне. Страх. Може би си спомните бума с телефонните измами. Сещате се, нали? Едва ли има буквално в родата на някой човек, присъстващ в залата, някой, който да не е изгорял. За съжаление, това бяха възрастни хора, които даваха и последните си пари, именно под формата на страх, манипулирани, че техни близки имат нужда и ако не се случи това нещо, може би сте чували, пари включително се хвърляха и от етажи, от не знам какво, за да ги преберат отдолу и да изчезнат. Та социалната инженерия е нещо изключително страшно. Доверие. Това е производна дума, която лично аз много харесвам. Тя се става от две части. Имаме доверие, т.е. вяра. Преди да ти повярвам, аз трябва да ти се доверя. И не оправдаеш ли моето доверие, вяра няма да има. Нали? Няма да ти вярвам. Именно тук обаче има една, не е грешка, то е хубаво, лошото е, че се възползват от него. Още от най-ранна детска възраст ни учат, че трябва да вярваме на семейството си, на приятелите си, на определени институции и ние им вярваме безпрекословно. Точно тук се намесват недоброжелатели, които използват тези неща и могат да предизвикат наистина нещо изключително сериозно. Да получат от вас ценна информация, да получат достъп и в следващия момент вече хакера, който е техничар, да направи това, което е нужно. Опа! Хакнаха ни. Чак. Я виждане е тук в... колко бързо се възстановихме. Прекрасно. Това се казва администратор. Браво. Така. Продължаваме нататък. Социално инженерство. Социален инженеринг, още по-модерно. Или социална инженерия. Всичките сме ги чували, става въпрос за едно и също нещо. Лично моето мнение ще изкажа, вие сами ще прецените дали се съгласите с него. Разликата между инженеринг и инженерство. Поне си ми попаднал тук на първа писта. Да. Какво за теб е инженеринг? Това е браво. Значи има хора, които наистина разсъждават и то много сериозно. Инженеринг буквално е нещо, което трябва да създадеш, но е свързано с научна дейност, практика, разбирате, и нещо, което се проектира, нещо, което трябва да се създаде. Докато инженерство няма нищо общо с психологически техники, похвати. Всеки е чувал за фермерство, за градинарство, за монтьорство. Някак си съжалявам, обаче не ми е окей. Аз се занимавам с доста по-различни неща. И аргументите. Терминът инженерия е много по-прецизен и същевременно дава, виждате, много е по-близък. Това си е социална манипулация. Както при психология, защото се използват психологически методи и похвати, не дай си Боже, стига си и до психиатрия понякога, се използва суфикса ия,
което същевременно предава доста по-голяма точност и прецизност. А същевременно и научност, защото това за мен трябва определено социалната инженерия да е една научна дисциплина, която да се изучава. Не само да учиме за сертификат по отношение на мрежи, по отношение на администрация на мрежи и така нататък. Това е нещото, върху което след малко ще видите какво се гради. И някак си да ме свързват с занаятчийски дейности, а не с... И в крайна сметка говорим за психология, манипулация, за мен лично инженерия звучи много по-правилно. Ако искате, се съгласете. Отиваме на малко бързи факти. Само че моите факти са малко по-различни. Не са графики, не са черти от тук, на големи агенции, на ФБР. Такива показвам, само че показвам на бизнеса, за да го стресна. А целта да го стресна е, за да се обърне към специалисти, каквито сте вие, тъй като те са изобщо не са наясно какво ще се случи. Значи България влезе в света, окей, това е прекрасно. Отвори се за търговия, това е прекрасно. Ама същевременно, като правят пари, тия пари съвсем спокойно може някой друг да ги пребере. Лошото е, че бизнеса не се замисли за това нещо. Буквално няма компания, вижте, включил съм компании, които всеки, кажи речи в залата, ги познава и е ползвал техни услуги или продукти. Както споменаха колегите, да, евентуална атака може да доведе до огромни загуби, че и до банкрут, фалит и така. Ключови елемент, не само модерните, винаги е бил ключов елемент. Видяхте още от древността. Ключови елемент, който обаче не се базира на технологията и е най-слабия, е човешкия фактор. Човешката природа. Няма човек, който да не изпитва елементарните. Страх, алчност или доверие към някого. А манипулацията там буквално е почти незабележима. Какво? Чувство за справедливост? Да, може. Но особено в хакери да говори за чувство за справедливост много трудно. Там манипулатора, да. Манипулатора е друго нещо. Ама изобщо не вярвайте на някой, ако ви каже, че тези тук предишните, тези предишните, са били хакнати от негърче в страна някъде по африканския континент, където няма юрисдикция. И изобщо не им вярвайте, че ги е направил един човек. Това са огромни екипи. Господин Толев може да ви разказва с томове, може да напише и да ви обяснява, че това нещо се прави от огромни екипи и най-малката част в тия екипи са техничарите. Доста по-голямата част са наистина социалните инженери, които създават абсолютно всичко. Имайте предвид, всяка сериозна атака започва с социална инженерия. Това е плацдарм. Не знаете какво е плацдарм? Нещото, от което се подготвя навлизането някъде. Точно това е социалната инженерия. Така. Най-често срещаните атаки няма да ви обременявам изобщо с тях. Всеки от вас е наясно за какво става въпрос. Всеки от вас всекидневно се бори с това нещо. Просто искам да ви кажа, че днеска тези атаки са толкова хибридни, че просто не можете да си представите. Толкова са изобретателни, че вече, да не говорим за изкуствен интелект, малко по-нататък ще говорим за него, но наистина нещата са плашещи. Нещата са плашещи и именно във връзка с нещо искам да ви предложа това, стръвта. Много хора изобщо не обръщат внимание на подобни неща. Един въпрос. Какво смятате, че това котенце, ако попадне, да кажем, в една голяма компания с 100-200 човека персонал и съвсем случайно това нещо се намира и така в фоето или някъде другаде на удобно место, ето вижте, някъде, примерно изберете си някъде, къде може да се намери. Как смятате? Дали ще бъде отворена или дали някоя
дама, прекрасна инфлуенсърка, няма да си го хареса това кити и да си го превере и да види. Или пък ако попадне в някой мъж и си помисли, че тук, случайно тук, не се намират тайните видеа на... Каква ли е вероятността да се отвори това нещо? Много ми харесва, че май привличам вниманието ви. Няма толкова приказки, като преди малко по колегите, това е супер готино. Та не разбрах. Кой смята, че под 20% ще го отворят в... Мога да дигне ръка? Никой не смята. Около 80%? Аз ви изманипулирах. Мога ли да се включа? Аз понеже обичам да се включвам така. Да, разбира се, заповядай. Що се отнася до това нещо, Google преди, поправим ако бъркам, но близо 10 на години в техния кампус бяха разхвърляли близо 300 флашки и проучването показва, че 90% от тях бяха прибрани от служители и над 60% се обадиха към контрол центъра. Прекрасно. Това говори много добре за тях. Смисъл Браво. Така или иначе основоположник на интернета. Така че, щом при тях се случва, няма Павка, ако попитам при вас, ако се случи нещо подобно, имаш ли някакви... Ще почнат да се обаждат от вкъщи. Няма да от нашата корпорация, със сигурност. Добре, благодаря. Така... Малко съвети за защита, не че не ги знаете, просто малко да преговориме. Имайте преди всичко идеята да е свързано с социалната инженерия и предотвратяването на тези атаки. Теоретични знания и запознаване. Това, което правя аз, само че да е малко по-сериозно, задълбочено, с екрани и така нататък. Такива неща правите при вас, нали? Да, големите компании задължително го правят. Те наблягат на други неща, но те ще ги спомена след малко. Редовно информиран за нови заплахи и същевременно един вид добри практики. Какво се е случило, как се е предотвратило, въобще такива неща. И симулиране периодични тестови атаки. Но различни, хибридни, не само да пуснем фишинг и най-вече да им кажем, колеги, ще правим тестове тези дни. Така не се прави атака. Атака така не се прави. Нито един хакер няма да направи подобна атака. Да ви прати нещо и да очаква, че ще кликнете. Това се прави, това вече се прави от негърчетата, които са в арабската, т.е. в една държава, за която премалко говори. Политики и процедури за сигурност при сценарии. Мога ли да попитам някой, към кой мога да се обърна? Пак към тебе, ние се нарочихме малко. Вие по отношение специална на социална инженерия, предполагам, че имате подобни, но имате ли? Специално срещу социална инженерия? Няма, тя се покрива от други, като Segregation of Duties, като Access Identity Management, като End User Policy и така нататък. Много ми хареса преди няколко месеца, бях на едно събитие по киберсигурност. Това момче, дете се скри зад колоната, той даже с него си направихме разговор, един такъв много готин, не стана полемика, а стана не диалог, а не монолог. Защото на такива събития не е много хубаво един само да говори, другите са и смартфоните. Ама забележи, етапа. Един телефон няма, който да се гледа. Добре, и за това ще поговорим. Специално на тебе мога надълго и на широко. Реагиране при такива атаки и предотвратяването на инциденти. Следващия момент. Възстановяване след атака и анализ. Предполагам, че го правите, ама го правите в тесен кръг. При нас успешна атака няма. Браво, аплодирайте ги. Места се при вас, във вашата банка, влизам във вашата банка. Оп. Не сте чули. Не, но виж, правим минута сценарии. За реклама няма ли? Няма ли някой спонсор да излезе? Задължително се правят сценарии. Tabletop Exercise, нещо, което е тотално базово и навсякъде трябва да го имат. Тук ме загуби, както загуби всичките си колеги. Не говориш на популярен език.
сядат да пият ръководителите на различни отдели от една компания. Не, това го разбрах. За администратори, мрежари, IT. Извинявай, това го разбрах. Става въпрос за друго нещо. Когато правите обучение на хората, говорете на техния език. Аз като отида в китайски ресторант и почнат да ми говорят на китайски, сори, ама какво си поръчам? Ако менюто ми е на китайски, какво си поръчам? Заради това го имат хората преведено на нормален език. Говорете на достъпен език на хората. Те затова се плашат. И като чуят сертификати, мислят, че е нещо мръсно. Не е мръсно. Това означава, че може би човека знае доста повече от тебе в тая сфера. Но трябва да се говори на езика на самите хора. Това е най-големия проблем. Следващия момент. Ето, правила за комуникация на персонала. И същевременно, ако нещо, не дай си Боже, заподозряно или се случи, огромна част, аз съм консултирал страшно много компании, хората не знаят към кого да се обърнат, камо ли да отидат да го информират. Трябва всичко да е на един нормално сведен език, разбираем език за самите колеги, персонала, който е там. И задължително, пак, тия неща няма нужда да ги повтаряме, може би. Силни пароли и редовната им промяна. Друго нещо. Мога ли да попитам, айде, този път обаче честно да вдигнем ръка. Колко са хората, които ползват една и съща парола за почти всички техни акаунти? Или ползват, понеже е по-удобно и лесно, и аз с Facebook ще вляза, и аз Google. Айде, моля. 1, 2, 3, сигурни ли сте? 4, 5? Не. И после искате да си имаме доверие. Как да стане? Вие явно ме лъжите от всякъде. Аз стоя пред вас и ме лъжите и ме гледате в очите. Не, опитвате се да ме манипулирате, защото аз не ви се хващам. Така, следващия момент. Актуализиране, актуализиране софтуера и така нататък. Използване, шифроване на данни. Защо се прави шифроване на данни? Криптиране. Ако ме хакнат, хубаво, добре, взел си ми данните, добре, какво ще ги правиш? Имаш квантов компютър, ще ги Разберите къде е заровено? И инвестиране в технологии, антивирусни програми, системи за достъп и така нататък. Колегите предлагат фантастични продукти. Ползвайте ги. Ако не можете тях да си позволите, ползвайте, има достатъчно безплатни. По-добре е да ползвате нещо такова, отколкото да не ползвате нищо. И другото нещо, още по-забавно. Вие хубаво го имате. Ама ако е с дефиниция от преди половин година, какво правим? Значи това са елементарни неща, всеки един ги знае. Но е хубаво все пак да, нали? Спам филтри, които ще ви помогнат да не се подлъжите случайно да кликнете на някой линк. Защото това е най-страшната атака. Няма по-страшна атака от това да изпратиш на някой в сериозно учреждение хиперпромоция. Пишеш, за да е тук, само тук. Това е, кликай, тук, примерно, това е, кликай. И те кликнат. Това беше, те бяха. Ловят се хора. Но процента вече е ню. Същевременно има хора, които си вършат работата. И голяма част от тия неща се филтрират. Друго нещо. Избягвайте да отваряте мейли и да кликате пак по линкове, особено през ап на телефон. Отворете един да видите, можете ли да видите какъв е линк. Не. Избягвайте да ги ползвате тези неща. Стигаме до интересното. Айде сега. Аз тук вече започвам да се плаша. Тук е страшно. Точно така. Тук е страшно. Тук вече има и ботове, които са пак базирани на това на... И направо става ай. Представяте ли си какво може да стане, ако примерно в едно сериозна корпорация звънне изпълнителния директор, примерно и някой от лидерите на компанията някъде, и не само с глас, даже и с видео, да каже, тук този договор или тази фактура или еди какво си трябва да...
Преди няколко месеца имах една много интересна лекция в Благоевград и кмета на Благоевград ме попита, тъй като предстоят избори, ме попита как да различа истината от лъжата. Но знаете ли какъв беше моят отговор? Ето така. Когато видиш човек, но и така не му вярвай. Днеска вече доверие е много трудно. Особено в интернет нещата са страшни. Нещата са наистина плашещи. Представете си нещо, което отговаря изключително смислено и не е тия роботи, дед ви се обаждаха, ало, тук сега едни специални оферти имаме за вас, сещате се за тия, за кой говоря. Та, можело да се излови. Кое? Всички били базирани някъде. И може да се стигне по някакъв път. Сега ще ви покажа нещо, едно кратко филмче, което буквално го направих за няма 2 минути на собствения ми компютър. Идеята беше, че една много близка моя приятелка е фенка на това нещо и аз реших да го изманипулирам. Сещате ли се кой е това филм? Wonder Woman. Да. А това кой е? По принцип трябва да е една израелка. Гал Гадот. Гал Гадот ли? Опа! Гал Гадот. Дали? Това е прототипа. Сега няма да се излагаме чак толкова дълго време и разберете коя ми е приятелката. Най-добрата защита. Тук всичките сте знаещи. Айде, искам да чуя 3 варианта на най-добрата защита. Да? Да, давай. Никога не се доверявай, винаги проверявай по 2 пъти или 3 пъти. Ти отговори въобще, аз мога да не продължавам изобщо. Внимание и проверка. Гаси компютъра и бягай. Да, абсолютно, да. Дръпни. Значи, проверявай. И най-важното, хора, нямайте доверие никому. Значи, преди месеци това тук нещо беше друго. Че думата доверие в интернет не съществува. Не, вече навсякъде не съществува. И до тебе ще се доближи така малко. Да, кажи. Може човек да се защити от дадения продукт или каквото е, а това са маркери за идентичност. Трябва да се слагат и по този начин пак могат да бъдат манипулирани. Ама има друго нещо. Фейка в много от случаите дори превъзхожда оригинала и е пъти на колегите достоверно изглеждаш. Им препоръчвам да гледат Miss AI, който свърши миналия месец за $20,000. Момчето го направи. Това е невероятно нещо, което може да се види там. Така е, технологиите и от едната страна и от другата се развиват. Винаги ще има от двете страни барикадата. И, понеже приключваме, първо радвам се, че успях да изразя себе си буквално чрез тази лекция, като същевременно това е един от подаръците за вас, който иска, може да го сканира и да го свали. Това е... Не, съвсем сериозно. Не бе, хубаво е да ми нямате доверие, но вярвайте на организаторите. Аз това пропуснах да кажа. Тук сканираме на поразия, те първа започваме. Така, проверено е, смисъл... Да. Заклевам се. Даже друго нещо, още по-достоверно. Павката уния едни ми прати буквално неговото мнение за... Това е една книга, която е базирана на доста години, с страшно много примери. Хубаво е хората да ги четат тези примери и дори си ги интерпретират, за да могат наистина да разберат. Друго нещо. Посочете Gmail, пъти по-лесно ще е. Друго, имайте предвид, тъй като двете книги, тази и следващата, са безплатни, сървъра е изключително натоварен и малко ще се позабави. Но при всички положения ще ви изпрати резултат. Вижте, доверие в случая да. Нямайте наистина никого. Но ако мислите, че целта ми е да ви направя нещо, аз ако правя нещо, ще е на някого, който доста дълго време ще съм проучил. Аз не познавам абсолютно никого от вас тук. Това е едно. И друго. Вие достатъчно сте се напатили, че и сега да ви давам нещо болка на главата. Така.
Ако ви е интересно, това е над 100 и кусор страници, даже много хора ми казаха, защо чак толкова много, но има изключително много примери, най-различни, точно за това, което говорихме. Ако ви е интересно, го оставям още малко. Ако не, на вашите деца, на близки хора с малки деца, е хубаво да им покажете, че интернет е не само фантастично нещо, а същевременно има и някои плашещи моменти в него. Но да го поднесете по начин, който е разбираем от деца. Продължаваме или още се сканира? Добре. И ето това е следващото нещо, което е под формата на една забавна приказка за рицаря, киберсигурност и принцеса Еви в виртуалната битка срещу дракона Кибертрон. Предполагам, че на малки деца определено и като приказка за Сънчо ще им е доста интересно и забавно. Все пак не говорим за деца, които са под 5-6 годинки, а говорим за малко по-големи. Другото нещо, един съвет. На такива деца, на малко по-големи, по-добрият вариант е да им вземете някакво тяхно смарт устройство, отколкото да им дадете вашия телефон. Повярвайте ми, има деца, които разбират дори от вас много повече. И без да искат, особено ако държите някаква стойностна информация на него, тази информация може да достигне до някой, който не желаете. Това беше от мен. Надявам се, не съм прескочил много времето. Павка, мисля, че се вмъкнах. Ние сме назад с времето, така или иначе. Много ти благодаря. Ако някой иска да се свърже с мен, оттам може да се ги свалите без да сканирате. Линки, може да ги свалите без да сканирате. Знаете, все пак Google минава, чете дали има някакви драми и проблеми. Добре, още веднъж. Много ти благодаря за участието. Благодаря всички, че ме изтърпяхте. Пламен е тук, така че се радвам, ако имате някакви въпроси, може да отговориме, но може би по-късно, защото сега наистина пресрочихме много време. Имам удоволствие Пламен да идва и на други събития от Cyber Security Talks, така че много благодаря ти. Там също има възможност да се видят с теб и да поговорят.